беше лятото на 2012 година. Иска да си намеря барабанист, с който свира. Питах един учител тук по барабани в Rock School, кой му е най-техничният барабанист, той каза, че е Неди. Неди, Rock School купон. То беше нещо от сорта. Неди, искаш ли да... Да. Много бързо. Без грам смисъл. Бях свирил бас преди това никога. И се намери да пробва, и оттам си го деламе. За мен музиката е един доста здравословен начин да изследвам себе си в по-голяма дълбочина и вътрешния си свят. Смятам, че съм преживяла доста значителна и ключова вътрешна трансформация именно през музика. Манна небесна! Каквото не е за 90% от хората. Е, от тук се храна. Начин, по който да се изразявам и да изразявам това, което чувствам, може би. Огледало на душата, което душата добива познание за самата себе си. Нашия барабанист Неди, защото той е много екстремен, постоянно работи супер много, кръченцата винаги на макс. Вдъхновяват ме гръмотевицата. Най-много ме вдъхновява всичко самия живот, всичките случки, емоции, въобще вътрешни преживявания, които ми се случват. Цялото това нещо малко или много го интегрирам в музиката, която правим с бандата съответно. Тая любопитност, която детето изпитва като гледа космоса, тия моменти ме вдъхновяват. И музиката в тях, в музиката. Бих сложил повече лекота и радост в сърцата на хората. Ние хората доста повече да уважаваме и да си оценяваме природата. Нали, и вътрешната ни природа като същества и външната, просто да си пазим земята. Да правим каквото можем, за да съхраняваме добре, да се грижим за нея, както тя се грижи за нас и да оставим готино наследство за бъдещите деца. Може би ще да хората да са супер свързани с всяка част от себе си. Душа, тяло, дух и ум. Работим по нов албум в момента и ще почваме да го записваме след около месец. Експериментално ще си го запишеме сами. Дразни ме това, че не се действа достатъчно и включително и от моя страна, защото съм... Бандата в момента сме минали на етапа, в който нещата, които преди са ни дразнали във всеки определен човек, сега просто се забавляваме с тях. Имам преди, че вече сме прекарали 4 години заедно и малко или много се приемаме дори в негативните, нали, аспекти. Че някои хора са твърде толерантни към неща, които не заслужават толеранс. Ами всичко. Може би най-много като свирим и като сме на сцена. Като излезем и като се... Прегърна и се поклоним след това. В бандата най-много ми харесва как си прекарваме времето заедно. Ние не сме в бандата само за да, нали, само за да правим музика, ние сме в бандата, защото ни харесва като сме си четиримата заедно. Връзката, която си имаме четиримата, нещо добро е. Кой е най-лузо в бандата? Аса! Всичките други трима. Всички сме толкова луди, че имам чувство, че за всеки психиатър ще е голямо предизвикателство да си поговори няколко пъти с който и да е от нас. Опитах се да разбера дали аз съм най-лудия, но ме бръкне достатъчно дълбоко следващия път, защото ти да ще разбера. Всеки си е луд по неговия начин. Аз съм най-луд, много ясно. Предстои яко чистене, предстои йо яко свирене. Концепцията ни е такава, че комбинираме концерти с събития за почистване, като, нали, примерно дадена вечер свириме в даден град, а на другия ден заедно с хора от публиката и други доброволци почистваме някакво място, което предварително сме определили като проблемно и като замърсено. И общо взето се получава много яко, защото на другия ден като чистиме сме всички заедно, в смисъл приятели сме, някакси правим едно и също нещо заедно, не сме две страни. И чисто дори в музикален аспект това лично на мен много ми харесва, защото наистина получаваме някаква, как кажа, органична връзка с тези хора, с които така или иначе си споделяме музиката. Това турне се роди от желанието ни да направим нещо като общество, да потикне на хората малко да заедно да пазим природата. Какво стане в крайна сметка? Ние ще сме там, ще свириме, ще чистиме. Миналата година имаше супер много хора, събрахме 55 000 литра отпадъци. Над 200 човека се включиха в почистванията и така, общо взето нямам търпение да правя. Неди и Антон се биха на миналото турне,
два пъти. Сигурно вече казвам, сигурно и най-забавното. Там, че се бихме сбирали нещо два пъти. Значи първият път беше на първата дата в Добрич, след концерта, защото Антон бил казал на Неди под какъв ъгъл трябвало да си поставя чинелите. На другия ден се биха във Варна, защото Неди казвал на Антон какъв трябвало да му бъде звука на баса. Боя сближава. Защото след тия два боя наистина са още по-близки по някакъв начин. Еднорукия раздава правосъдие, Стара Загора, клуб, Мармалат. 8000 трилиона тона метал. Имаме доволно. И колкото метал може да се съберете толкова. Злоупотребата е явна. Мисля, че може би най-големият ни успех като цяло е това, че просто сме заедно и продължаваме да сме заедно, независимо какво се случва. Чистенето безспорно, защото освен, че ние сами се кефиме като дечица, какво правиме, това хората как се кефят и се радват, ти дава двойно по-голяма радост някакси. Определяме това, че не се пречупваме, много банди се чупиха, много банди се видя кое е по-важното за тях в живота. Вижда се и за нас кое е най-важното. Ние го правим и тук. Имаме песен с Blast Beatle в 240 темпо. Бих заложил на Сеньор Долор, означава господин Болка. Straight out of KB. Костин Брод, защото съм оттам, West Side, малфака. Нямаше да правя хип-хоп. Live Air. Changing Perspectives. Юко Биров. Григовор. Quiet Polite Corps. ТДК. Пламен Петров. Rejuvenation. Бладръж. Оратница или Оратница. Знам как точно си произнасят името. Жлъч. Има една много яка френска певица Соко. Килиманджаро Dark Jazz Ensemble. Тигран Хамасян. Горгъц. Мешуга. Игор. Стиви Рейбон. Джимми Хендрикс, Neurosplit Prophet, Venetian Snares, Dev Heaven, Way Hey Hey, Helvetia, Decapitated, Biohania, Gojira, Mike DeMarco, Mike Pat, Igor, Long Tongues, Surruption, Aphex Twin, Colin Muxin, Eric Andre. Не занимавайте се с изкуство. Няма по-хубаво нещо от това. Хора, мислете по-малко и живейте повече. Защото докато се мисли много, се живее малко. Не ми вдигайте чистачките, млад шофьор съм. И ни драскайте буса с ключ, моля.